Добро утро на всички! Ние сме на път за Сана, заедно с Диди. И Здравейте! сега отиваме да се заредим нафта на колата и след това потеглим по пътя, ще се включим малко по-късно. И се надяваме да стане влога, нали? Да, и се вълнуваме много. Очакваме много нови, интересни продукти да видим. Чао, да после снимаме. Да. Значи пристигнахме в Болония, забравихме да се включим отпреди това по пътя. Спряхме се малко, дай да вървим и ще си говорим. Да, спряхме се да хапнем, обаче забравихме да снимаме, защото бяхме много гладни. Страхотни сандвичи с горчица, с какво имаше? С прошуто. Много готини. И с салатка вътре, с доматки, с кашкавал. И на Диди много и харесаха. Много. И сега вече сме в Болония, паркирахме и ето отсреща. И там в дъното, виждате, отиваме на Сана и ще се включваме после по-често в Инстаграм, защото ще бъде по-лесно. И така, до после! Чао! Днес отиваме пак на Сана, нали? Да, не се вижда нищо ново. Без грим сме в момента, защото там имаме в сутринта час за гримиране с пюро-био. Да, и след това ще ви покажем директно в Инстаграм как се е получил грима. И тук имаме един малък помощник, който се събуди рано сутринта. И чакаме, можем да се върне сега от работа и потегляме и ще се включим по-късно. Нали? Да. Чао! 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 Как ти се струва Сана? Кажи ни тук, сподели с нас. Огромно място, огромни, много различни, разнообразни, интересни марки, които не бях виждала до сега. Показва човек, който се интересува и се стреми да бъде в крак с новости и с всичко, което излязло, дори да не е био. Имаше много интересни храни. И всичко на 50% отстъпка днеска, да, на 50%, което намазахме. Другите храни, пак разни гризинки, разни такива са на 30. Конфекционираните храни фактически, които са. Разни доста неща. Това е само една част от днес. Галя, горе, все пак не мога да си позволя в самолета да я вкарам. И краката ми са станали на баница, не се спираме, давай, все едно е на живот и смърт. Това е още взето. Интересно, приятно е. И препоръчваш ли от България да заслужава ли си? Препоръчвам да дойде поне, не знам с колко, наистина да е бърз, да не може да се разгледа. Значи да дойдат от първия ден до последния, за 4 дни, в които е. Да. И да си вземат тук едно хотелче, вечер да си наблизо. Да пият чаша италианско вино. Сутринта хубаво италианско кафе с корнето. Абсолютно, да. Добре, до после. Багажа, не като мен да накупят 100 000 неща и се чудят къде да го оставят. И накрая платих 3 евро за гардеробна, за да могат да се съберат нещата, нали? В която се яде. И тук правят най-различни демонстрации. И така. Нали така? Това са растителни осветители, които са изцяло натурални, изцяло биологично земеделие. Това е черен.
Сара си да Да, го обаче не разрешаме. мога. Диди не може да го отвори. Много и са. И сега ако не може би, ако не може... Уау! Вау. Чакай да го хване фокуса така. Виж, че на Черно. нищо не мирише. И да, не мирише на абсолютно нищо. И сега ще видим какво има вътре в него. Я го затвори да не го разсипам. Това е жълто. Това е червено. Розово, лилово. Лошото И е, че зелено. не може да си купи човек. Според мен е направено. Алченера е една от любимите ми италиански биологично чисти храни. Имат за деца, за възрастни пасти. Абе, правят абсолютно всичко. Йогурт. Да, това са някакви нови, защото не съм ги виждала. Но предполагам, че тук не ги продават, така че ще трябва да си ги купим, когато ги пуснат. Направили са и пици. Ето тези. Чайове. И детски неща. Снимаме фреско нещо. No, sorriso. Per i fans della Bulgaria. No? Bulgaria? È stato in Bulgaria qualche volta? No, Fa piacere andare qualche volta? non ci sono mai andato, dunque posto nuovo è sempre ben accetto. Ecco, bravo. Ciao, buon lavoro. Интервю от италианци да вземем малко. Показа той? Че никой не е ходил в България и аз викам, би ли искал да отидеш? И той каза, ами защо не, вика, във всяко ново място. Matrici molto appassionati. Vi facciamo un po' pubblicità in Bulgaria. Sì, in Bulgaria pubblicità. Ah, se volete vi mando un listino se avete voglia di Fare un corso di cioccolatiere da lì. Beh, anche no, ma se volete
спи във Винци и хапнахме много различни вкусни неща. Диди, разкажи. Невероятни, с Чаш се омотам. неочаквани вкусове, с неочаквани ингредиенти, български Съставки. Много различни неща, много иновативни неща, които не бяхме виждали по магазините. Има много нови храни, които са измислили. Купихме си едни страхотни неща в такава супер турбичка, която ще ви покажем, в хол, когато правя. Страхотни са. Така че да не се забия в някой. Има някои вкусове, които ми идват. На Дидито ни харесват много, защото ни обича странните. Но има някои просто страхотни, усеща се, че всичко е качествено и добре изработено. На здраве, Диди! Диди, да завършим нашата сана тази година. Съжалявам, че не успя да стане един влог. Чакай. Съжалявам, че не успя да стане един влог, както исках, обаче просто бяхме супер ентусиазирани. Плюс това Диди идва за първи път, не разбира италиански, не всички говорят английски. Трябваше и да превеждам. И предпочетох да се отдам на нея, за да може да се изкара хубаво, колкото да трябва да снимам и да си провеля, примерно, идването. Пък все пак дойде специално за това, така че предпочитам да не снимам един влог, а да помогна на нея, за да ето. И също и аз. Много бързахме, за да успеем да минем през колкото. Да, защото наистина е много голямо, кажи и ти. И просто... Ако го сравня с нашия фест в София в Южния парк, това е сигурно 20 пъти по-голямо, не знам. Само единия щант е сигурно, той са 4-5 И единия въобще не можахме да отидем, имаше и 32-ри, на който ни въобще не можахме да стъпим, защото просто нямаме физическото време. И сме минавали, примерно в София съм се спирала на всеки един щант, а тук сме минавали през щант, бързам и Да, освен на козметиката, които ги видяхме, 99%. Пропуснали сме само те, които ги познавам от миналата година и знам, че не са никак бил.